На четвърто място тази седмица поставихте специалния поздрав, отправен от баща към син в предаването на Здраве с Пацо. Поздравя моя син Георги. Специално за Георги? На 5 години прави днеска. Браво, много хубаво. Да нямате някои именици при вас? Искам един хубав кичек от оркестъра. Ето това е баща за пример, Румене, не като тебе. Детските песни и анимационните приказки са вече от живелица, Румене. Така е, Геро. Само един хубав кючек може да вкара мълчуганите в правия път. Искам един хубав кичек от оркестъра. Бронзовият медал отива при АЕЦ Пазара, който ни сметнаха Бойко Борисов и кой, Румене? Сергей Станишев. Факт е, че като дойде Кирянко, тук се пазарихме като все едно се строи плод зеленчук. Той казал, все едно отива на пазар и казва, дайте ми 2 кила домати, взема ги и после казва, а колко струва? Имам чувството, че попаднахме на централния атомен пазар. Насам, народе! 2 ядрени блока взимаш, 3 получаш. Радиация, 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 моля! Не питайте за цената, тя е изненада! Дайте ми 2 кила домати, взема ги и после казва, а колко струва? Оставаше само да пуснем и неделният пазар, цена нямаше да има. Неделният пазар бе отворен за вас благодарение на тази снимка от Фотофорум. Второто място заеме детенцето, което направи вкусен лапсус при Роси. Има ли още? Има. Да. 2 крилапчета крилати. 2 какво? Какво? 2 крилапчета крилати. 2 крилапчета. Геро, давай да ходим да лапнем няколко кирилапчета. Абе ти, Румене, да не мислиш, че всичко, което хвърчи, се еде. Например, кривтета, кръжорки. 2 крилапчета крилати. И победителят тази седмица е един начетен гражданин, който без много голословие ни обясни какво е аджеба референдум, евентуално. Какво е референдум, знаете ли? Референдума в общи линии искам да ти кажем, референдума по принцип горе-долу не ми е толкова светло да ти кажем референдума. Започна да обяснява като ядрен физик, пък завърши като първолак. В общи линии искам да ти кажем, референдума по принцип горе-долу не ми е толкова светло да ти кажем референдума.